много добър приятел, холограмата ме беше завел в космическия кораб на Зоя. И Симо, те бяха мъж и жена, които искаха да правят тройка с гъбата. Да, точно така, холограма, всичко беше наред, докато не се изпразних Зоя в устата. Откъде да знам, че тая курва не обича да гълта спермата. Тя отвори вратата на совалката и ме бутнаха. Майка му шеба, в космоса бях сам. Толкова студено беше там. Ако знаех, че те бокуци ще ми направят курка пам, щях по-дебело да се облека. Както и да е, майка и шеба на Зоя курвата. Доста години се носих в пространството без тегловност. Не исках да идва будка бензис. И паднах на една страна на планета, която е горе-долу като земята. Имаше само жени, 6 мъже, които вече не можеха да ебат. Започнах да ги ебат с месеци. Даваха ми някакъв елексир, който те бяха изобретили, от който не можеш да спиш, просто трябва да ебеш. Минаха години, гъбата не спираше да ебе. Тези пуките не го оставяха, майка им шеба курви. Хуят спря да му остава, той се депресира, започна да пие алкохол и да се другира. Също така се беше влюбил в една путка с къси крака, майка и шеба, тя беше лесбийка курва. Както и да е, един ден много другирани пиян, гъбата отиде на хъма при големия вулкан. Пробва да направи четия, но не стана. Така или иначе жертвоприношение искаше вулкана, за да спаси всички путки от бивака. И понеже беше депресиран, той се хвърли в кратера да повтечната скала, която беше много нажежена. Няколко путки не издържаха и след него се хвърлиха. Всички плакаха много.